И добре дошли отново в ESTV Находки от Казана. Днес за вас съм подготвил един епизод, който е заснет преди около 2 месеца и показва сутрешният битак. Битакът такъв какъвто е в ранните му часове с цените, които се предлагат, тези високите цени. Като това ще бъде първа част от един по-голям епизод, в който ще може да сравним цените и да видим предметите предлагани в тъмните часове на деня и в светлата част на деня, когато вече става дневният битак. Така че подготвил съм доста добри епизоди. Втората част ще бъде излъчена след около 5-6 дни. Като всеки от вас, който желая да се свърже с мен, може да го направи в Facebook профилът ми, който ще бъде публикуван отдолу в описанието на клипа. И нека не губим повече време, да започваме. Колко са гирите? Кажи, бат. Гиричките ли? Абе, с тази резерва, 100 лева ги къстих. Всички. Marco, non di cartine sono fatto. Ма тук съм добре, къде отиваш на... Има доста стока. Това рязка опечена стока. Още опечена. Охо. Ти не губли коти? Да. Имам големи, доста големи. Супер. Моля? Супер, викам, супер.
Еди колко Всичко от стока. Европа, няма българско. Така ли? Откъде е това? Почнем от доста вкрит до Солун. Охо! Това ми е охраната днеска. Виж какъв голям мечок. Сложи го там. Ели, сложи го на столчето. Сложи го по масата, ако искаш. Как и по гърци, топло ли? Много. Много топло. Значи, сравнение с тук, това е много топло. Тук се живее, а? Много говориш. Тук не се живее, много се живее. Собствено, ама мало ли би така после? О, Чистомци имаш ли? оле? Чистомци. Има човек, има всичко. От тази до я. Не си каже, не ги събирам. Защото идва едно момче там в Гърция на място ги взема. Ако ми кажеш някакво царичка, може да събирам. Кажеш шетта сам. Аз как да знам какво да събирам. Така, Макия. Добре. Обличай се да не ти е студено. Напустите ли кабина верига? Веднага там вече как се това. Пуци малко, яно да... Затова по-насообщено като си там. Това на ги пъти. Заповядайте, не се буте, си казах. Те там. Виж, скоро честки били са. Ще ги нареди. Не се путете, Пияното малко латко работи, всичко точно. Ти как ще го стовариш? Как ще го стовариш? Трябва помощ от приятел тук. Ватко, ти тук си. Имах интерес, ще така на улица. Как сме днеска? Бива, ти как си? Колко пано малък те яс и пи си яс. Барака ти покай. Покай. Там си се да ме гони. Малко там. Малко нас си стар, си стои да ме гони. Добро от рубата, Симо. Бива ти? Румба, здравей.
Новата. А? Някаква ефтина цена, тя трябва да се разпадна. Тя е стара? Аз какво взимам? Не каза да вземем да. Да вземем, някаква ефтина не изчинаш. Ще вземеш си. Дай поне моите пари. Ма не. Дай поне моите пари. Тя реставрация има страшно много. Сега подписа видели го? Видели го, не да го чета. Да, идем. Къде са? Май там се прави, типът за мала заеба там. Не бе. Ти ме съска. Какво продаде? Осем 7-0. Останете до край, за да ви разкажа малко повече за тези грамофони в краят на епизода. Къде му е манивелата? Асен? Асен? Ама си го напиши точно за това. Сложи му почта и как свири, бе. Вярвам ти. Чекай, дай само го завъртим да го разделим. Какви отстрани? Отстрани искам да го видим как е. Чекай, стой само от само. Да го извадим. Цък, цък. Да. Добре. Само тук ли се е такова разлика? За тия години неговите на това вид е... Тук се така, тук вече едно красиво. Койоба. Това е 25. Супер. Много добра мат. От това време. Помня ми е малко хубаво. Дени за човек. Не се путайте, де! А колко струва? 200. Червено. Заповядайте, не се бутайте, казах. Заповядайте. Айде да парам. А това колко струва? Няма ли да се услуга? Тъки, гризател услуга.
Кърса, да ли? Не се путайте един по един казах. Заповядайте! А часовник имаш? Не се путайте! И тия скъпи работа, къде да ги... И в този момент. Айде, аз ти помагам. Ето да. Дай да го видим. Колко искаш? Ето, жив и здрав бе, човек. Балдяки са мъги. Абе, 50 кинта бе. Добро утро. Добро, бе. Трактор гумата. А тия по колко пари сте количките? Пето. Ето пачката некъде трябва да... Тук е, да. Чакай малко, само.
Ама виж каква е. Айде покажи ми. Дали има буркан отгоре. Също изкарах 180, той ми става буркан. И дойде моментът да ви разкажа малко повече за тези очарователни грамофони в формата на куфар. В миналото, по времето на царство България, този тип грамофони са произвеждани от две марки. Едната е Симфония АД с техните грамофони Орфей, а другата е на Радиоелектрик с техните грамофони Клингзор Екстра. Различното и интересното при този тип грамофони от сегашните са плочите, с които свирят. А те са плочи изработени от шейлак. Това е материал твърд и чуплив, приличащ на бакелит. Много от хората днес ги наричат бакелитни, но това не е така. Плочите са от шейлак. Сегашните плочи на сегашните грамофони са от винил. Затова и никога не правете грешката да поставяте винилова плоча на този тип грамофони, защото тя ще бъде моментално разсипана. Другото интересно за тези грамофони са игличките. Много от вас, когато сте ги купували от битаците или сте ги намирали по таваните, сте откривали едни малки кутийки, които са пълни с иглички. Това е така, защото в миналото те са се продавали на цели дозини, тъй като тук игличката трябва да се сменя доста често и доста редовно. Общо взето, когато изслушате една плоча, трябва да смените игличката. Първо, защото от игличката излиза звукът и колкото по-нова е вашата игличка, толкова по-добре ще свири и грамофонът. А другото е, че по самата повърхност на игличката се образуват малки финни наранявания, които започват да драскат по вашата плоча и да я съсипват. Затова, ако искате да удължите живота на плочата и да дадете по-дълъг живот, на нея трябва да сменявате игличките редовно. Как работи грамофонът? Посредством манивелата, която се намира в отсекът. Когато го отворите, трябва да я вземете, да я поставите странично на грамофонът, където е дупката за нея, да навиете. В миналото съм имал няколко грамофона, като единият имаше лек проблем. И след като навиете манивелата, то вие трябва да навиете централно и директно, без да я изкривявате, за да може да започнете да навивате с вашият грамофон. Затова старайте се да позиционирате много правилно. Бих препоръчал на всеки да не навива грамофона до край, тъй като поради годините на този тип грамофони те са доста крехки и чупливи и е възможно вашата пружина да се скъса, а тук вече започват и проблемите, тъй като в днешно време ремонтните комплекти се намират все по-трудно, но въпреки това все пак се намират и механизмът на този тип грамофони е доста прост, така че всеки часовникар може да отремонтира вашият грамофон след като му намерите нова пружина, а и някои от вас, които сте по-сръчни. Така че навийте грамофонът, но не до край. Освободете спирачката и поставете рамото на грамофона най-странично на вашата плоча, за да се насладите на хубавият звук. Възможно е понякога, ако пружината все още е здрава, то тя да се е охлабила и отпуснала, така че рамото да натежи толкова, че да не може да задвижи, вашата плоча да не може да се задвижи. Отново не се отчаивайте, трябва ви просто нова пружина и всичко ще бъде наред. Така че това е интересното и важното за този тип грамофони. Има още много неща, които да се кажат, но за да не се отегчаваме, нека да се видим в следващия епизод, който излиза съвсем скоро тази седмица. До нови срещи!